участък. Аз оставям си говорите. Дали съм дома в Лит, или съм в Лът? Той не тя, защото аз нямам никаква връзка, не нося. Не, смисъл това ти казвам, не съм тук долу или... Затова има ли? Да, затова. Да, най-добре да ги няма. Предлагам директно по същество да намерим какво решаваме. Да, може директно да се говори с мене. Да, разбира се, казаха ми. Вече ще предам едно към нещо. Да. Да се прецени какво се прави след това. Да, защото за това среща дали няма да бъда инструктиран какво да правя, как да процедирам. И тия неща, нали, как вече вие си знаете, как да бъдат отворени и не знам, тия показания как може да бъдат. Ами да, то всъщност аз, моята полиция е такава смисъл, аз съм адвокат. Да. Ясно. Напълно съм течение с това, което съм видял. Да. Но не съм видял сигурно доста други неща, за които не знам. Именно за това е цяла среща. Аз само ще се няма да... Да, най-добре да ме питате за какво, защото аз не знам какво да... Виждали сте се, провери се ваша нещо, да. Кой се е виждал, какво са се решили, колко среща, колко среща сте имали? Еми в БУПа за тази година 4 или 5 не си спомням, за миналата година там, дето бях написал това тема, принудиха, нали, да вече след това да тия неща да ги ворох там и други да ги... Нали, бях написал там на нещо на декларация. Тя за какво е била? За това къде ме викаха миналата година. И след това ме накарахме аз да слушам. И след това при прокурорите ми казаха, нали, да кажа, че съм бил принуден, нали, да го напиша това там. И аз това ми е най-големия проблем, защото сега те не знаят дали може да ме съдят за това, защото аз няма как да го докажа. Срещите, които ги проведох тази година, бяха записани, нали, там в книга, но миналата година не бяха записани. Те бяха помощите там на вика. Нито ще сте влезли? Не, това беше в старата сграда на Чернигов. А в новата сграда всичко беше документирано. И на първата среща, която беше на Черния върх, какво попитах? Това беше там. Искаха да дам показания за хамстера, че е в смисъл да ги свържа с нещо, тъй като съм бил, аз ги познавам, нали, съм бил на Спартак 12-13 години. Искаха да направя връзка, нали, в смисъл да улича престъпна група да ги свържа Алексей, хамстера там и всички, които познавам, и Момчил, нали, искаха да ги свържа. Да дам, нали, някакви такива показания, които са важни, които може да издържат, нали, които нещо не е, нали, общи приказки са. А те ясно, че... Тя срещата с кой беше тогава? Еми... Първата среща. Първата среща, мисля, че обади ми са главния секретар по телефона. Да, обаче колата я оставих на паркинга на НСО. Те явно имаха нещо връзка, защото съм бил служител в НСО. И те си правяха връзка, защото сега на една от тия срещи обикнах пък при министъра. И като излизам и зам началника, който искаше, напираше да прави връзки, беше на вратата на министъра. Какво прави той там? Нещата се свързаха. Случайни неща няма. И какво на тази среща беше Флоров и Педро? Флоров? Калин Георгиев беше или той само свободен? Калин Георгиев вече... Не, мисля, че беше и секретаря там. Вече не си спомням точно. Аз в стрес и във всичко. Дай тук напиши нещо. Да, не, искаха да ме подлъжат на едната среща, чак дори пари ми обещаха, а след това... Колко пари? Половин милион.
А ще ви кажат, не, това може би беше трик просто, нали знаеш? Да. Това е трик. Това ми е ясно, защото това са... Но много ме съмнявам, защото може би някаква сума са определили, защото след това стана един скандал между Денков и Цветанов за някакви пари. Аз веднага се усетих, защото за това става дума. Защото викам, добре да в тази криза, викам как толкова пари раздавате. И той вика, ти не се грижи това, вика, то си има финансово министерство, вика, той се погрижи за това. И след това стана един скандал между Денков. И аз така си мисля, че, защото Денков се скараха с министъра за някакви пари и Денков каза по медиите, МВР да работи, а да не искат пари. Значи, явно защото следващите срещи продължиха ли да предлагат нещо? Само на една среща това ми го предложиха. На едната срещата беше и това прокурор, това Смутарек. Не, един друг. Бойко Найденов до него? Не Бойко Найденов. Бойко Найденов сега водихте в тия последните срещи. И Роман Василев ли беше? Роман Василев има, да. Да, той стоеше там, той може би нещо е стоял като... И какво стана това също? Да, вие да ги свържете нещо. Даваха ли нещо написано? Искаха ви да подпишете вече? Не съм давал никакви показания. Те искаха само да се съгласат, да им съдействам, да ме върнат в системата, както и сега. Иска върне в системата, обаче ти стане наш човек. Да, и да работя за тях. И какво ти каже, вашия свидетелство? Под това, да. И сега също така ходихме при министър, там час и 10 минути продължи разговор с един от тия от БОПа, който работи по случая. Явно предполагам, че той е един от ръководителите в случая. Там работи, нали аз ще ви го кажа тук. Как се казва? Валентин Цоновски. Той е шеф на направление контртерор в БОП. Защото директно само с него той ръководи нещата, сигурно наши го знае. Защото той идва от Плевен, предполагам, че Румен Петков го е. А той е пълен кереш, те крадяха по... Аз пъй за него какви неща знам. И то от първа ръка. Хора как са крали кръстофони и са му ги носили. Като е бил обикновен полицай. Той си е някакъв... Просто сложен от Румен Петков да му свърши работа някакъв. И както искаха мене да му върнат. Добре, и какво ти казват? Стани наш свидетел, ама обещават ли някаква защита, примерно свидетел? Чак ми доведоха шефа, който отговаря за... Изрежне зад граница. Точно един час ми доведоха това да ми обясни. Викам, аз такива неща, нито аз ще се съгласа, нито жената ми ще се съгласи, нито по децата ми. Особено сина ми, той е такива темерут, че той... Да, си сменим имената, всичко, нали? Извеждане в чужбина, каза, имаме 8 човека изведени, вика. Викате, понеже може да бъдеш много важен. Човек изведен. Да, има 8 човека. Така ми каза сега. Това има абсолютна секретност там. Не, той е явно, че аз винаги го имам на този момент на за блафиране, защото винаги човек мога да блафираш и той като е лековерен да се довери и след това да изгори. Това е ясно. И на това среща това беше. Да, там на Черния бряг така. И понеже бяха набрали енерция, всичко си го правиха така. Дори аз извадих разпечатка, аз това му го казах. Извадих разпечатка, номера и разговора ми не излиза. С Калин Георгиев. С Калин Георгиев няма номер и разговор. Аз исках да видя от какъв номер съм набран, нали? Защото номер не ми излиза на телефон. Представи си, че е Калин Георгиев. Да, той направо. Аз го познах и гласа. По медиите като съм го чувал, иначе... И следващите срещи, какво стана? Те къде бяха? В новата сграда? В новата сграда, да. Кога горе-долу? Това са февруари, март, тази година? Да. Те бяха засекли един разговор между мен и Емил и след това вече ме извикаха, там взели пари ставаше друго. И извикаха, но мислеха, че са ми дадени пари за нещо да свърша или нещо дело. Аз отделно, след това вече се започна една одисея в института по психология, колко пъти на директор на младата поминах дали нещо не ги разигравам, дали не съм свържен с Алексей, дали съм се срещал след 2008 с него. Хиляди неща, дали има поръчки, какво ли не. Директор на младата. Да. Добре, и на тия срещи другите какво казват? И след това вече аз не съм отил в БОПа, два пъти ми звънат, преди 2 седмици беше. За последно аз им казах, нали, му изкарахте в челъжа на директора.
Така ли излезе? Излиза, лъжа, че съм се срещал, че аз казвам не съм се срещал, след 2008. А те казват, че е лъжа това и съм се срещал. 12 пъти. Това не се приема за доказателство, те също блокират с това. Не, те искат да блокират по този начин, да ме вкарат. Викат, не за да разберем, вика, трябва да ми кажеш нещо важно. Какво да ви кажа важно? Нали, смисъл да докажа аз, че съм прав, нали? Да кажа нещо, което може да се фанат за нещо. Какво според тях? Какво ще да чу? Значи... Какво подсказват? Не мога да не значи, вися, те подсказват, значи вися. Най-много той напираше Цоновски, вика, кажи, той трябва да има някой, който поставя бомби. Вика, не може да не е свързан с бомбата в галерия, вика, 100% сме сигурни, че това е техна работа. И викам, аз не мога да ви кажа нещо, което не го знам. Викам, как да кажа нещо, което не го знам. И това най-много му въртяха за това. Чак на детектор на лъжата минах, те поне 3 пъти да минават по едни същи въпроси. Нали, за да сравнат тия 3 неща. И чак и за това минах. Дали не познавам някой. И вече не знам какво. Вика, има съмнение, вика тук в полиграф. Викам, като има съмнение, аз за какво съм тук? Викам, като съм лъжец, си има последици. Те ти дават и изследването само така, като могат. Не, те не ми ги показват, те се отидат на една стая, консултират си са. Не, това ми е ясно, аз... Не е било само за галерия, не или нещо подобно. Значи казаха, вика, питаха ме и за Огнян Стефанов, дали знам нещо, вика, засекохме, вика, Киро дълго я познаваш. Викам, как да не го познавам? Сега го кажа, да не го познавам. Е смешно, 5-6 години сме се виждали. Вика, защото разпечатка на телефона му има засечено ликрова район, там на Тополе. Нали, по същото време. Викам, аз нямам на представа, защото в този момент не съм бил по басейна, нито нищо. Викам, ако искате си проверете тук. Като сте толкова, нали, добри полицаи, проверете кога съм бил, с кое съм се свързвал. Защото те, викам, добре, докажете каква среща съм имал и къде съм имал среща. Викам, вие говорите сега полиграфа. Тук, понеже ви е лесно, нали, да кажете, ти лъжеш. Аз разбирам ли сега от тия схеми и диаграми там, къде ми ги показват. Аз си направих експеримент и вече се изкарахме и те вече прекратиха изследване, защото ме питат, нали, примерно, що ми писна, те 3-4 дни, 45 пъти, вече не си спомня колко пъти ме минаха на полиграфа, за различните неща. 45 пъти? Да, аз не знам това дали е законно или... Нали, аз се съгласявам да докажа, защото съм прав, не ми казвам истина. Само за Алексей да няма връзка бяха 12 пъти, последния ден. И вече аз тогава почнах да се гавра с това. Обратен отговор дам на въпросите и ти се скарахме вече с началника там и те вече не се занимават. И даже аз вече мислех да го ударя, викам, ще станеш по час вечер, защото той ми е писнал него. Той, каквото кажеш, защото той му пита, нали, Пламен ли се казваш, и аз казвам не. И не знам какво му показва там, обаче той се заплесна. И после гледа, вика тук, викам, ето. Чакай да те питам, ясно, това е така. Мене интересува по същество, нали? Значи питали са те за